Здравейте хора, аз съм Ани и това е първия клип. Правих много опити за първи клип, но не ми харесаха. Но мисля, че този вече ще ми хареса. И ще играем с задни с пръстите. Да. Точно, това е чухтаме. И в един част има... този част пар. И в някои част има такова. Аз взимам всичките такива. Аз и преди съм го играла и съм се приготвила. Ето виждате, всичко е разбукчкано. Ма аз дигам левел. Да. И нека започваме. А мен ми харесва тази страна, затова ще съм оттая. Така. Защото тук Анастасийка нищо не разбирам. И ще чупи крата. Масичко. Окрем се играят двама играча, но няма двама играча. Сега. Трябва да минем по водата. Те хората тук са не направили път, затова аз оттам минавам. Да. Пистон. Пистон. Да не се опусна в кактуса. Аз буквално сама се забих. Това звучи смешно, сама се забих. Давай бе. Ще излезеш ли? Сигурно тънкият ни политически нюх подсказва, че ние ще бъдем първа политическа сила в Холандия за трети пореден път. Ако успея да се измъкна, разбира се, пажената спря. Так му се казах, смесет на пажената да спря. А тя не се спрява. На мене писна. Писна ми. Писна ми от Парижи. Не. О. Много си леко. What? Какво направих? Соусанц. Моя враг. Добре, сега. Разбрахме, че не от тия страни. Значи това е правилно. Опа. Така. Не трябва да ходим там. Yes. Знам, че това се яде с прасе. Но просто не мисля да държиш. Английската кралица подписа закона за Брексит. Актът е формален, но след него премиера Тереза Мей беше Аз първо ще преминем да си играем също и тази част. После. Опа. И сега трябва да направиш ето това. Да се качиш горе. И да натиснеш това. Натисна го. Сега. Това не се го направя. Ако няма ден, в който да не се изложим, да, както и да е. Сега ще играем другата половина. Аз съм спрял клипа на пауза. Да.
И през това време, което съм играла, то не е записвало така. Сега пак ще минем накратко всичко. Да, това и така го минах. Това така. И стигнах, това всичкото го минах отново. И стигнах до това тук. Хайде, нали разбрахте? Сега нека да продължим играта. Да, сега просто трябва да намерим правилния път. Защото преди не записваше, но видяхте колко е трики. Проверих всички пътища на Creative. И всички пътища спираха до ето тук. Тук е стоп. Затова щупих блокчето. И така продължих. Добре. Класацията е направена по няколко критерия: политическа стабилност, бизнес, социална среда, здравеопазване, образование, престъпност, транспорт и инфраструктура. По последния показател първи Сингапур и Франкфурт, а на последно място Багдад и столицата на Хаити, къде сме ние, но не според проучвания, а според тези, които всеки ден ползват софийските улици. Кирил твърди, че както всяка година с стопяването на снега, кварталът му се е превърнал в плумен пейзаж. Даже тук по време на сняг съм виждал как се плъзгат колите. И аз тук имах един случай, когато точно имаше голямо заболяване на епока на кръстовището, направо когато се изнесе топши по средата на кръстовище. Освен, че се създават опасни ситуации за шофьорите, дупките често им костват и пари. И изкривява служанците. Ама аз спрях чудовищата. Peacewood. Аз спрях чудовищата, защото още има такива. Вау. Това е странно. Да. Айде. Дъм. Fly it. Общината обещават да ги запълнят скоро. Това беше от клипа, хора. Гледам се да ви харесва. И да, абонирайте се. До скоро.